Днес ще ви покажем как изглежда внедряването на робот за почистване в реална хотелска среда. От момента, в който тръгнем към обекта, до момента, в който роботът започне да работи самостоятелно, Task completed. I'm ready to go back. ще ви покажем целият процес стъпка по стъпка. Хотелите имат нужда от постоянна чистота, а това изисква време, хора и добра организация. Днес ще покажем как един робот може да бъде внедрен и да започне работа за няколко минути. След пристигането на обекта, роботът се разтоварва и подготвя за работа. Целта е технологията да бъде лесна за използване и бързо да започне да носи реална стойност. Преди да започне работа, роботът първо трябва да картографира пространството. Чрез своите сензори той създава карта на обекта, определя маршрутите си и разбира кои зони трябва да бъдат почистени в кое време. След настройката, роботът започва да работи напълно автономно и самостоятелно. Докато персоналът се грижи за гостите и за ежедневните задачи, роботът поема рутинното почистване на коридори, фоайета и други общи пространства. Ако искате да видите подобно решение за вашия бизнес, свържете се с нас. Zara Robotics предлага решения за хотели, ресторанти, бизнес гради, търговски обекти и всякакви големи и средни пространства.